Не мога да повярвам, че се вълнувам толкова. Това е едно от малкото видеа, за което наистина ми се разтупква сърцето. Нямам търпение всъщност да започне това 30-дневно предизвикателство, защото усещам, че имам нужда от огромна промяна в живота си. И определено не знам откъде да започна, тъй като имам адски много информация да споделям, но ще започна от начало. Аз съм Радост Тодорова и ви приветствам в моя канал. Извинете, спрете малко. Разваляте ми видеото, госпожице. Срамите малко. От нещо като структуриране на всичко, което ще чуете в това видео. Първо, ако ме следите в социалните мрежи или по-конкретно в Instagram, вие сте разбрали, че направих един цял месец фастинг. Ще ви обясня как се чувствам след този месец на фастинг, какво се случи, защо не съм споделяла нищо от тогава. Ще си отправя едно предизвикателство и ще го отправя и към вас. След малко ще ви разкажа, но става въпрос за 30-дневно предизвикателство, в което всички ние ще се опитаме да подобрим начина си на живот и здравето си като цяло. Започвам от самото начало. Юни месец направих един фастинг, но първо да обясня какво всъщност е фастинга. И преди да кажа каквото и да било, искам да поясня, че всяко едно от казаните неща в това видео е съобразено с мнението на Дария Хюсейн, или както вие предполагам я познавате от социалните мрежи, Дерилис. Тя учи диетология в един от най-реномираните университети в Шотландия, Робърт Гордън Юниверсити. Също така споделя, че е работила вече с над 2000 жени, за да им помогне да подобрят начина си на живот, да бъдат по-здрави, да се чувстват добре в кожата си, изготвя хранителни режими, изготвя персонални тренировки и въобще супер много я харесах. Също така тя е изключително лъчезарен човек. Всички може да я последвате в Instagram, тук ще оставя нейния Instagram Дерилис, където да се свържете с нея, предварително го казвам. Също така и в описанието на това видео ще оставя абсолютно всички полезни линкове, като статии, от които съм прочела доста информация, нейните профили и други полезни препаратки, за които ще коментирам малко по-натам във видеото, като например страницата във Facebook, в която ще се разрази лудница в следващите 30 дни, но това след малко. Така че исках просто да спомена, че всичко, което ви казвам, не си го замислям, не съм го прочела просто в интернет, а е съобразено с Дени, която наистина е одобрила цялата тази информация. Това е много важно да ви кажа. Преди да споделя преживяванията си от този цял един месец фастинг, бих искала да поговоря за това какво е фастинга. Intermittent fasting се нарича, или на български периодично гладуване, като името подсказва за какво става въпрос, но искам още от началото да заявя, че това нещо не е диета. Това нещо трябва да бъде изпълнявано по такъв начин, че да може да се приложи като начин на живот в дългосрочен план. Не просто един месец да сме супер фастинг, да кажем 20/4, което означава 20 часа да не ядем нищо и 4 часа да се храним. И след това да започнем да се тъпчем като прасета, няма как да очакваме да се случат хубави неща, напротив. Така наречения йо-йо ефект следва след подобно нещо. Аз правих 18/6 фастинг, което означава, че 18 часа не съм се хранила с нищо и 6 часа на 2 часа имах 3 хранения. Има и други начини, като цяло, а не само за 24 часа, има фастинг, който, например, е 5/2, което означава, че 2 дни от седмицата не се яде абсолютно нищо, а в 5 от останалите дни си хапваме през цялото време, както се събудим, докато легнем. Също така има друг вид фастинг, постепенно намаляване на калориите, докато се стигне до минималната доза, след което отново се увеличават, но
Много е хубаво именно в този момент да кажа, че всеки един от вас, който реши да практикува какъвто и да било фастинг, трябва да съобрази здравословното си състояние с начинът, по който ще го практикува, и също така да се свърже с диетолог или своя лекуващ лекар. Ако има някакви придружаващи здравословни състояния, винаги се консултирайте с лекар, защото това не е абсолютно безопасно за всички и всеки да може да си го прави. Аз съм се консултирала предварително с няколко лекаря преди да пробвам този фастинг 18 на 6 цял един месец. Всички бяха окей с това да бъда на intermittent fasting 30 дни, като дори ме насърчаваха, именно защото аз имам, не мога да го нарека заболяване, но нарича се инсулинова резистентност. Това е едно състояние, което предвещава диабет. Това се случва обикновено при хората, които обичат да ядат прекалено много сладко, и горе-долу може да се нарече преддиабетово състояние, но може да се обърне цялото това нещо и да се изчисти, да се излекува. Не се води болестно състояние все още. Диабетът е болестно състояние с правилната диета или правилния начин на хранене и тренировки. Именно за това много хора съветват този начин на живот, intermittent fasting, да бъде практикуван от хора с инсулинова резистентност, но не и от такива с диабет. Тук е много важно да споделя, че този intermittent fasting не трябва да се изпълнява от няколко групи хора. Естествено, става въпрос за бременни, кърмещи, хора с чернодробна недостатъчност, хора с бъбречна недостатъчност. Всички хора в напреднала възраст трябва да се консултират задължително с лекар. А също така от диабетици не е хубаво да се изпълнява този режим. И много важно да споделя именно в този момент, че този режим може да се окаже неподходящ за хора с минало на някакви хранителни разстройства, като булимия, анорексия и така нататък, тъй като може да отключи тези състояния отново. Имайте го предвид това нещо. Intermittent fasting, периодичното гладуване, как го правих аз, 18 часа не се храня, 6 часа се храня. Като, разбира се, започнах с малки интервали, а именно в началото започнах с 14 часа, без да се храня, после 15 часа, после 16, 17 и стигнах до 18. Повече от това не можах. Усетих, че самата аз не се чувствам добре и много хубаво човек да изпълнява това, което тялото му казва, да се вслушва в нещата, които телата ни казват, защото те най-добре знаят. И честно казано, не съм имала някаква определена диета през това време, да кажем да се храня без месо или без млечни или без сладки. Хапвах си абсолютно всичко, но само единствено в този интервал от 6 часа. Искам да ви кажа, че в началото главата ме болеше брутално много. Брутално много. След което започнах да се чувствам изключително отпаднала, нямах никаква енергия, започнах да поставям под въпрос дали всъщност този режим е подходящ за мен. И в един момент, изведнъж, буквално супер изведнъж, се почувствах като нов човек. Не мога да ви опиша, сигурно много махам с ръцете, извинявам се за което, но съм развълнувана да ви споделя, че наистина този режим се оказа нещо невероятно за мен. Чувствах се, може би, на 11-тият или 12-тият ден от изпълняването, когато вече бях стигнала на 17 часа. Спомням си, че все още не бях стигнала до 18 часа, 18 на 6, но просто почувствах невероятно, с изключително много енергия. И също така, друго важно нещо, което искам да кажа, е, че в началото ми се ядеше страшно много вечер. И това, което всъщност трябва да правите, когато сте много гладни, да пиете чай, нещо топло. Нямате право да пиете чай с мед, с захар, с каквито и да е подсладители. Също така сутрин кафето трябва да е черно, без мляко, без захар. И въобще в тези 18 часа не трябва да се приемат почти никакви калории. Естествено, и в кафето има някакви калории, но те са абсолютно минимални, затова няма никакъв проблем да пиете кафе, вода и чай.
И това е всичко. Никакво соево мляко, никакви компоти, никакви подсладители, въобще дори кокосова вода. Нищичко друго. В началото страшно много ми се ядеше сладко, особено или пък чипс вечер. Също така имах проблем с излизането, а именно когато излезем на вечеря с Георги. И аз съм на вода цялата вечер, защото е минало 6 часа и не мога да се храня. Моят интервал беше 18 на 6. От 12 на обяд до 18 часа след обяд се хранех на 2 часа. И след това 18 часа не се хранех. Когато излезем на вечеря, естествено това се случва след 7 часа. Нищичко не можех да си хапна. В началото беше ужасно мъчение, но в един момент наистина успях психически да премина тази бариера, която сама си бях поставила и започна просто да не ми се яде. Знаеки, може би дори биологичният ми часовник се беше настроил по такъв начин, но знаеки, че не трябва след 6 часа да хапвам нищо, просто спря да ми се яде. Колкото и абсурдно да звучи, дори на мен в момента казвайки го ми звучи абсурдно, ако не го бях преживяла, може би нямаше да повярвам. Но това е нещо, което държах да ви кажа. Просто човек свиква с този режим и започва да се чувства много добре от него. Именно защото чувството да се събудиш сутрин и да нямаш тежест в стомаха, да усещаш, че стомаха е празен, в него няма никаква застояла храна, наспал си се хубаво, пиеш вода, усещаш себе си лек. Въобще чувството е невероятно и страшно много препоръчвам режима, естествено на хора, които могат да го изпълняват, които са физически здрави и психически, разбира се. И именно за това, на края на това видео ще има ново 30-дневно предизвикателство, както за мен, така и за всички вас. За това след малко имам още да ви говоря до тогава. А сега малко научни факти относно периодичното гладуване, защото това също е изключително важно. Първо трябва да кажа, че все още няма абсолютно доказани на 100% научни факти и тестове върху хора. Има върху животни, като мишките, например, но е доказано, че тези неща, които се случват при мишките в лабораторни условия, най-често се случват и при хората. Доказано е върху мишки, че това периодично гладуване помага при една нелечима болест, каквато е Алцхаймера. Нещо, което е много важно да се спомене, защото има изключително много хора, които страдат от Алцхаймер и е доказано, че той помага в такива случаи. Като казвам доказано, всеки един път ще имам предвид при мишките. Някои хора споделят, че техни родители са започнали да го практикуват и се чувстват значително по-добре, но все още нито едно медицинско лице не може да го каже със сигурност това нещо, обаче има такива данни. Също така много помага на хора с хормонален дисбаланс, регулира хормоните. Това при мен може би се случи. Не мога да кажа на 100%, че е от периодичното гладуване, но определено усещам промяна в цялостното си състояние на тялото. Чувствам се много по-добре, много по-спокойна при жените. Всички вие знаете, че най-често хормоналният дисбаланс се проявява в нашите настроения, проявява се в акне, проявява се в окапване на косата, в надебеляване и въобще доста такива външни признаци. И откакто съм на периодично гладуване тогава, юни месец, аз тогава се чувствах много добре. След което обаче, това е и причината да не ви споделя нищо още тогава, имах едни проблеми, които не бях сигурна дали не са породени от периодичното гладуване. Тук ще издам една така, то не е тайна, просто е нещо, за което аз не говоря, тъй като не обичам да се оплаквам по никакъв начин. Състоя се операция в Москва на 12 или 13 юли и честно казано тя беше свързана с хормонален дисбаланс или поне така си мисля, но след доста разговори с доктори, медицински лица, те споделиха, че няма как да се е породило това нещо, което го оперирахме.
не искам да издавам все още нищо, може би в един бъдещ момент ще коментирам и тази операция с вас и всички други промени, които се случват в моето женско тяло, но за момент искам само да кажа, че не споделях абсолютно нищо, защото не бях сигурна дали не е породено от периодичното бъдуване и не исках да подведа абсолютно никого. Исках да съм сигурна, че този начин на живот наистина се е отразил положително върху мен, а не негативно, това, което дори 5% да имаше шанс да се е случила операцията от предишното гадуване. Аз просто не исках да рискувам. Надявам се, че ме разбирате. Затова и се забави това видео толкова. Но сега се надявам да успея да се реванширам с края на видеото. След малко ще разберете, нямам търпение да ви споделя. Да се върна на медицинските и доказани факти. Защо и с какво е толкова полезно периодичното гладуване? Искам да си представите, че нашето тяло е една машина, чието гориво е храната, която ние ядем. Когато спрем да ядем, да кажем 12-14 часа, ние не сме яли абсолютно нищо, което означава, че не сме поставили в тялото си абсолютно никакво гориво. Тази машина обаче има нужда от гориво. Тя няма такова чрез нашето хранене и започва да си набавя гориво, като превръща вече натрупаните в нашия организъм мазнини, следете ми правилно мисълта. Нашите мазнини се превръщат в глюкоза, която е горивото на машината, нашето тяло. Което на най-обикновен език ще рече, че след 12-14 час, когато ние не се храним и не приемаме абсолютно никакви калории, тялото ни има нужда естествено от енергия, тя превръща мазнините. Има два типа мазнини, вие знаете, външни подкожни мазнини и вътрешни около органите, те започват да се топят и си създаваме енергия. Толкова е прекрасно нашето тяло. Мазнините са най-трудни за топене. Трудни, обаче с периодичното гладуване се топят именно мазнините. Затова е и толкова широко разпространен в световен мащаб този intermittent fasting или така нареченото периодично гладуване. Има данни, появили се съвсем наскоро, тъй като вчера търсих информация, за да направя това видео, абсолютно естествено да включа всичко, което успея да намеря. Има вече данни на хора с рак, хора с автоимунни заболявания и, както вече споменах, Алцхаймер, чието състояние наистина са се подобрили. Именно защото периодичното гладуване има свойството да регенерира клетки. Точно така, то не само ще накара тялото ни да изглежда добре и ние да се чувстваме добре, но и ще ни подмлади. Вече е и доказано, като казвам доказано, в лабораторни условия при мишчици, че наистина клетките се регенерират, което е страхотно. Би било чудесно да не хапваме нищо 12-14 часа и клетките ни да се регенерират. Като казвам клетки, имам предвид клетките на абсолютно цялото тяло, не само вътрешно на органите, но и дори кожата на хора, които практикуват периодичното гладуване, започва да изглежда много по-добре. И съответно, ако имате хормонален дисбаланс, много повече се изчистват всички пъпки, акне. Разбира се, в това периодично гладуване от 30 дни, което аз си направих, имаше някои изключения. Например, в неделя сутрин, когато се събудя и Георги ми каже, много ми се ядат палачинки, няма как, няма сила на земята, която да ме накара, след като съм направила цяла купа с палачинки и съм я сервирала на Георги с мед или нутела, да не си хапна и аз. Естествено, 2 часа преди уречения час, в който мога да си хапвам, ще си се нахраня. Но това гледах да е в абсолютно минимални количества, именно само когато е наложащо, както в този случай с палачинките. И е много важно именно тук да вметна, че освен периодичното гладуване, трябва да направим така, че диетата ни, която да е вътре в тези часове, в които се храним, да бъде достатъчно разнообразна, достатъчно количество храна да поемаме, за да може в крайна сметка тялото ни да има отделно енергия, с която да преживява. Това е важно да се каже, трябва да се храните пълноценно, здравословно и достатъчно. И точно тук на помощ идва Дери, която за следващите 30 дни ще ми изготви персонален хранителен режим,
Съветвам всички, които ще решат да изпълняват това предизвикателство, с което ще ви предизвикам след малко, да се свържат с нея, за да може тя да им изготви такъв режим на хранене. Отделно от това ще имам режим и на тренировки, но за това след малко, защото наистина сега е време да ви споделя за това 30-дневно предизвикателство, което ще си поставя и съответно ще поставя и на вас. Много се вълнувам. Следва да ви споделя всичко относно това 30-дневно предизвикателство. Първо, наистина искам да ви предупредя, че всичко, което правя, е съобразено с моите лекуващи лекари, всички, които ми наблюдават хормоните, с Дерия, която е изградила персонален хранителен режим, тренировки, въобще всяко едно нещо, което съм решила да правя, аз съм преценила, че мога, способна съм здравословно, както физически, така и психически, да го изпълнявам. Всеки един от вас, който реши да се включи в това предизвикателство, моля ви да се съобразите с своето състояние. Ако не можете да изпълнявате всички предизвикателства, които ще ви прочета сега, изберете си няколко. Аз лично това, което ще правя, е да си записвам в една тетрадка всеки ден, кое съм изпълнила. Ще гледам да изпълнявам абсолютно всички. И също така искам да ви кажа, че през цялото време това ще бъде за първи път в живота ми. Ще влогвам. Ще записвам всеки един ден от началото до края, как се чувствам, през какво преминавам, какво ми се случва. И в този 30-дневен период на 30-дневното предизвикателство ще кача 4 видеа, общо за 4-те седмици, в които ще се състои това предизвикателство, в които ще можете да проследявате как се отразява всичко на мен и да се сравнявате съответно с това как се отразяват нещата на вас. Също така, преди да започна да ви чета предизвикателствата, искам да кажа, че цялата тази информация ще бъде записана в нашата Facebook страница. Ще има ежедневни апдейти там, всеки един ден, как се храня, какво правя, как се чувствам. Също така, вие ще може да споделяте какво се случва с вас, кои предизвикателства сте избрали, те са общо 9. Кои сте избрали да изпълнявате, защото предполагам, че някои от вас няма да имате възможност да изпълнявате всяко едно. Но аз за себе си реших, че това ще бъде едно изключително голямо предизвикателство за мен. Аз съм зодия Овен, не се предавам, напротив, боря се до край и съм сигурна, че с много упоритост ще успея да изпълня за 30-те дни всяко едно от тези поставени пред мен предизвикателства. Фейсбук страницата е долу в описанието, казва се 30-дневно предизвикателство с Радост Тодорова и Дерия Хюсейн. Отделно от това, между другото, може да ни последвате в Инстаграм, както мен, така и Дери. През цялото време ще споделяме някакви апдейти, как се чувстваме, какво се случва. Започвам. Първо си поставям предизвикателство в тези 30 дни да ставам всеки ден в 7 часа. За мен е изключително важно да ставам рано, защото през деня имам доста работа да свърша, а и след малко, като ви прочитам другите неща, които трябва да извърша като предизвикателство, определено ще имам нужда от повече време. И също така в това предизвикателство спада да си лягам рано. Второто предизвикателство, което поставям пред себе си, да извървявам по минимум 10 000 крачки на ден, което звучи много, но всъщност е около 2 часа спокойна разходка в парка. Ще гледам да го правя сутрин, защото това ще ме кара да се събуждам, да се раздвижвам. Докато си пия кафенцето, ще разхождам и кучето. Така че Джой ще намажа от цялата тази работа. Третото предизвикателство за мен ще бъде да изпълнявам стриктно поставеният от Дери хранителен режим. И следващото предизвикателство, четвърто, което поставям пред себе си, е да тренирам поведнъж на ден, което ще се случва, предполагам, след обяд, с кратка водена медитация на края. Много обичам да медитирам и след физическо натоварване, това е любимото ми нещо, да легна на постелката, да си затворя очите, да се успокоя, да започна да си мисля положителни неща. Най-често обичам да го правя под звуците на приятна, успокояваща мелодия. Това също влиза в тези предизвикателства. Петото предизвикателство ще бъде да пия достатъчно вода. Шестото предизвикателство ще бъде да не консумирам абсолютно никакъв алкохол, с едно малко изключение. По една чаша червено вино на седмица, което ще означава, че за 30 дни ще имам 4 чаши червено вино да изпия.
Номер 7 ще бъде да правя 3 пъти по 30 клека и 3 пъти по 30 коремни преси, което ще рече като физическо натоварване от, до тук от всичко, което ви казах, 10 000 крачки, 90 коремни преси и 90 клека, плюс една тренировка, която всеки ден ще бъде различна. Дери има тренировки, също така в интернет има изключително много голямо разнообразие. Между другото ще оставя отдолу в описанието тренировките, които Дери ми е препоръчала да правя, а в ъгъла ще ви поставя тренировката, която аз съм заснела. Стигнахме до номер 8, което е фастингът. Този път обаче, за да не натоварвам прекалено много тялото си, защото ще има изключително много физическо натоварване, ще имам и хранителен режим, няма да правя фастинг 18/6, а ще го направя 16/8, което всъщност си е и абсолютният режим, с който в момента си карам дните. 11 часа е първото ми хранене, закуската ми, а 7 часа най-късно е вечерята ми и така наистина се чувствам много добре. Много ми е спокойно, много ми е леко през нощта, не спивам се бързо, събуждам се със спокоен, празен стомах и въобще се чувствам чудесно. И последното, 9-то предизвикателство, тъй като ми излезе едно много неприятно акне. Прочетох, че сокът от целина помага за изчистване на кожата и като цяло пречистване на организма от токсини. Така че 9-то последно предизвикателство ще бъде всяка сутрин първото ми хранене да бъде прясно изцеден сок от целина. Това са 9-те предизвикателства, които поставям не само пред себе си, но и пред всички вас. Може да си изберете както да изпълнявате всички, така да изпълнявате, да кажем, само едно или пък само две. Също не е малко, защото хубаво е човек да има точно определени цели. И за този 30-дневен период ние ще се опитаме не просто да отслабнем, не просто да изглеждаме по един определен начин, а да създадем навик. Това е главната ми цел. Прочетох наскоро отново книгата Монахът, който продаде своето Ферари, и там се споменаваше, че когато човек повтаря през период от 21 дни едно и също нещо, то се превръща в навик. Смятам, че 30 дни са напълно достатъчни за мен да си превърна в навик ставането рано, лягането рано, тренировките, достатъчно разходки, нещо, което също вие може да си поставите като идея. Го споделям, вместо да използвате асансьора, ако сте на 3, 4 или 5 етаж, да се качвате пеша, бавничко, легичко, спокойно. Сестра му на Георги, например, до работа ходи пеша, а тя преминава през целия Южен парк и стига до центъра, така че всеки един човек, ако има желание, смятам, че може да намери начин да се движи достатъчно, да се храни здравословно, да пие достатъчно вода и въобще всяко едно от тези предизвикателства ще опиша както в описанието на това видео, така и във Facebook страницата. Споменавам ви Facebook страницата, защото там наистина ще може ежедневно да следим всяко едно нещо, което се случва, информацията да ви е изключително достъпна. И като цяло искам да завърша с това, че идеята ми да направя такова общо публично предизвикателство, да предизвикам не само себе си, но и вас, е, че когато човек изпълнява някакви поставени пред него предизвикателства заедно с други хора, той е много по-мотивиран. Надявам се всички ние да се мотивираме един друг, да успеем да завършим предизвикателството до края, до 30-я ден, да си създадем навик заедно и, разбира се, да се чувстваме добре през цялото това време, през което изпълняваме всяко едно от уречените неща. Надявам се да си изберете колкото се може повече предизвикателства за себе си от изброените вече. Последвайте ме в Instagram и се включете в групата във Facebook на 30-дневното предизвикателство. А също последвайте Дери и се свържете с нея, за да ви изготви персонален хранителен режим или пък такъв режим на тренировки. Ехо, радост от бъдещето е! Нали не си помислихте, че съм забравила да ви споделя кога е началото на предизвикателството? Всъщност едно от най-важните неща, което трябва да упоменем в това видео. Направих проучване, именно за това изчаках, за да запиша видеото днес. Днес е 24-ти. Направих проучване в Facebook страницата на предизвикателството, където може да следите абсолютно всички промени, всичко случващо се, да споделяте вие самите как се чувствате, кои предизвикателства сте избрали от всичко до момента, което споменах. И датите, които бях поставила като избор пред вас, бяха 24-ти днес и
31-ви, другият понеделник. Вие избрахте 31-ви. Затова началото на това невероятно общо за нас предизвикателство поставяме на 31 август, понеделник. И разбира се, ако искате да добавите нещо към всичко това, което изказах, ако сте си измислили нещо свое собствено като предизвикателство, което ще следвате в този период от 30 дни, напишете ми го долу в коментарите. Разбира се, ако имате и въпроси, също там е мястото, където да ги зададете. Очаквам ви, нямам търпение да започнем, да преминем и да приключим всичко това заедно. Да се чувстваме щастливи, да се чувстваме здрави и добре, защото тялото е единственият наш дом, в който ще се намираме през целият си живот. Аз съм Радост Тодорова и ви пожелавам един прекрасен ден. И не забравяйте, че красотата на всеки човек извира отвътре. Чао и до скоро!